Salut Sèche, c'est un point où je me retiens comme ça, l'Europe c'est trop pas mal éliminé à l'année. Donc ça m'a pouvoir, ça doit progresser, ou bien je t'en pense que l'île. Et tout, tu es pour moi, ou bien je t'en aussi, je pense que l'île, je t'y grand sauce, Borussia, Dortmund. Tiens, il y a un nouveau groupe. Topas și eram campionat că liga sus, ne e sus în doua, ne. Și eram campionat că liga sus. Така, grupite няма да ги барам, който е влезнал, влезнал. Борусия и Барса в една група, това ще е интересно. Български отбор няма, разбира се. Няма да се лъжа. Знаете, PSV, Eindhoven, Chelsea. На РФК стадион за матча PSV Eindhoven Челси. Ето ги двата стартови състава, които в момента излизат на терена. За първия матч от групата фаза на Шампионска лига, а именно Челси PSV Eindhoven. Химна Шампионска лига. Ето ги двата стартови състава, които сега ще се покажат на терена, а на екрана ви. Чувате, але, това не знам защо. Ето състава на Челси. Левски. Може би има нещо отбъркано. Не знам защо Левски. Но, Левски, Левски. Сега центриране тук. Неуспешно. Тук топката е отнесла на Челси. Сега Мираш се опитва да отнеме топката. Матич. Матич. Това са други песни, за разлика от тези на Левски. В смисъл такъв, че
от тези сложни бумата, иначе това си пак на детски песни. Пас тук към Майкъл. Страхотен пас на Гео Кошта, но не нямаше възможност, защото тук Гео Кошта. Гари Кейхил. Оу, Гари Кейхил тук изгуби топката, сега Куртуа дали ще излезе? Не, това е 1-0 за ПСВ Айтховен. Също Челси. Няма да ги оставя да се радват, ще изчакам директно и почвам. Добре, защо си Левски викат при положението, че може би има, не знам. После ще проверя. Така, връщаме назад към Диего Кошта. О, Диего Кошта тук изгуби топката много жестоко. Слушай, тук центриране опасност, но нямаше кой да засече топката. Куртуа далеч напред и първото по време също 1-0 загуба за Челси до момента. Все малко се върши на второто по време. Ето и отново, второто по време започва точно сега. Майкъл. Пас към Филипе. Оскар. Напредване на Оскар. Трябва да поведе Диего Кошта. Грешен пас на Диего Кошта тук. Така, тук има нарушение. Също играш от ПСВ Айтховен. Всичко хубаво. Шапките са ми начупени и са малко натъпесени и са малко, може би ще се счупят. Сега е далечен шут на Диего Кошта и спасяване на вратарят. Прекрасен шут на Диего Кошта. О, тук пасът беше пресечен. Сега Оскар стопката. Тук ще има ли Диего Кошта, ще успее ли? Не, Диего Кошта не успява. Но много в удар за Челси. Така, тук дали ще има нещо? Не. Матич. Уилям. Страхотно това е от търваване на Уилям, но... но съвсем близко беше до целта. Вижте сами. Съвсем близо, съвсем адски близо. Съвсем близо.
такъв пропуск, но мисля, че имаше тук също така и по 6. Не съм много сигурен да видим повторението. Чух нещо такова за като рикошет тук при шута, но не, нямаше рикошет. Много избързах отново, но нямаше смисъл да направим високи. Щеха да ми взема тъката. А и нямаше да е много хубаво и благоприятно. Тук топката не можа да стигне до мреж, но сега стига вече. Дали ще видим шут от страна на Рамиреш или някой друг играч от Челси, но не с край на защитата, но с цената на нарушение, но за но играч от Челси извърши нарушение, помисъл се за атака и Джон Тери тук извърша нарушение и най-вероятно ще получи жълт картон, тъй като играч на ПСВ се прибива адски много и ще получи. Няма да получи жълт картон. Но играчът получава помощ 4 на 0 фала за Челси. Така. Така, това е 1 на 1. Диелко Коста връща резултата 3 в 85-та минута и така резултатът става 1 на 1. Дали Челси ще има сила за още един гол? Диего Коста сега се радва. Ето отново да видим страхотен пас, по който Диего Коста напредна малко, шути и кара гол. Дали Челси ще има сила за още един такъв гол? Надяваме се Челси да има сили и да не допуска повече такива голове, които му бе вкаран. Такъв гол, който му бе вкаран в началото на първото полувреме. Сега Уилям тук. О, топката му отнета. Тук има засада, може би топката ще бъде изпратена в противниковото наказателно поле и сега ще се ликва на матча, но да. Не, Челси няма сили за втори гол, но това е резултатът от първият ни матч, който тръгна много по-добре от Лига Европа, тъй като в Лига Европа загубихме за 0, а тук загубихме. Тук не загубихме, тук направихме равен. И усещам като шоките сега са ми начупене и ще трябва да купувам нов хедсет, но това е друг изключително друг въпрос. Да, и господа, това беше този клип и чао. А, извинете, забравя да кажа. Ето групите, палк са били. Ето групите, втори сме. Другите групи да видим, ПСЖ са втори, Атлетико също. Атлетико са трети, точно. Също първи. Андерлех, Рома, Монако, Марибор и другите. Барса са последни в групата си. Интересно. Та това беше вече наистина и